Това съм пак аз, Мистериозна, и днеска ще ви покажем един много невероятен шевролет. И той се нарича шевролет Chevy Udor. Повярвайте ми, направо е уникален. Той е създаден 4x4 от червения екип. Въпреки че Блади съм синьо на червения екип, защото е за оффроуд. Както виждате е модел пикап, въпреки че от видовете Chevy модели. А вие както знаете има доста Chevy модели на Chevrolet. А Chevrolet са много добра марка. Та вижте, дори отзад се има малко моторци. Брейци сладичко. Да. Да продължим. Тези неща стават състезания, като се вързвате пистите, което се ви показва в по-нататъчни епизоди. Но да. Днеска смятам да ви покажа основно и тази кола. Ако ви се струва много тъмна, спокойно, това не е естественият цвят. Естественият цвят е сиво. Не сиво, а синьо. Просто от камерата изглежда, че е тъмен. Че така спокойно просто е синьо и не сте дълтонист да го объркате. Да. И да, честно казано, това е майче 4-ти епизод. И да, доста коли представихме до сега. Смятам да направя 9 епизода, пък после какво ще стане, не знам. Зависи как потръгнат нещата, ще видим дали че има по-нататъчни. Но за сега че са 9. Ако потръгнат нещата, може и да има и повече. Зависи. Помнете, пишете на клиповете ми какво не ви харесва, какво ви харесва, какво да включа. Просто ще изпълня коментара. Независимо кога ще го изпълня. Аз винаги си държа на думата за клиповете, просто опишете. И да, ако щете добавите кликване за харесване, ако щете не добавите, ваше си е решението. Но да, на мен лично ще ми по-приятно, ако ви хареса. Поне за това ги правя тези клипчета. И да, смятам, че е това за този път. Чао!